296 метра многожилен меден проводник е бил откраднат край град Върбица. Кражбата е направена от две междустълбия в местността Габарниците, близо до частен имот. На място е бил извършен оглед, съобщават от полицията. За извършеното престъпление е образувано досъдебно производство. През изминалото денонощие на територията на областната дирекция на МВР Шумен няма пътно-транспортни произшествия. За различни констатирани нарушения, униформените са съставили 23 акта и са наложили 67 глоби с фиш. Няма получени сигнали за възникнали пожари.